Здравейте хора, отново съм аз Крис от София Сити Крио. Днес съм тук с една молба към вас. Знаете напоследък какво се случва, повечето от вас, нека да гледате новини. Знаете какво се случва с Варна. И знаете там за големите потопи, бедствията, има много жертви. Така че надявам се да се отзовете на моят зов за помощ, така да се каже. Имам много близки във Варна, приятели, роднини и така нататък, които в момента изживяват доста трудни периоди от техния живот. Надявам се да помогнете, като изпратите за едно левче DMS Варна на номер 17777. Ще видите някъде тук. И да, надявам се да се оправят хората. Всъщност, чрез този DMS дарявате едно левче, нали? Това не е нищо според мен. Или според някой, според повечето, надявам се да не ви натовари. Но когато сме много, това помага. Така че, надявам се да правите SMS, надявам се да помогнете. Очаквайте нови видеа. И да, нека да помогнем на хората да могат и те да се възстановят и да си живеят нормално. Та да, благодаря за гледането и до скоро.